Професор Маджаров, какви са ви впечатленията от България и развитието на туризма тук след дългогодишното ви отсъствие и живот в Ню Йорк? Прекрасни са моите впечатления. Мисля, че туризмът се е развил страшно много през последните няколко години и върви в положителна посока. Мисля, че България и нашето Черноморие много повече са се отворили към света, не само към традиционните ни пазари, които познаваме, но и нови пазари. Виждаме вече хора от цял свят идват тук и най-интересното, което аз наблюдавам е, че примерно в Ню Йорк, като срещна някой, дали от тази част на света, Източна Европа, имам една колежка професорка от Румъния, която е израснала в Румъния, сега живее в Канада. Една друга приятелка имам, която пък е от Филипините, нали, нейните родители са от Филипините. И от двете страни, мога да дам и други примери, имат спомени, идвали са тук в България, на Българското Черноморие, преди повече от 20-30 години, нали, преди да стане прехода. И казват, че имат страхотни спомени от нашето Черноморие. Спомнят си, нали, като деца са идвали тук и наистина имат много добри впечатления от България. И за мен това беше най-интересното, нали, че срещам хора по света и те знаят къде е България и са идвали на Българското Черноморие, нали, което не съм си представила, че може да се случи. Но мисля, че ние сме, повече хора знаят за нас, отколкото ние предполагаме. И то по такъв положителен начин. Нали? Така че, според мен, имаме много потенциал, защото ресурсите са тук, всичко, което е необходимо е тук, хората са тук, имаме гостоприемството, ние се славим с това гостоприемство по света, а всъщност туризма туризма е гостоприемство. Това е, нали, всичко се свежда до хората, които те обслужват, като отиш в един прекрасен хотел, който ние имаме. Имаме базата, имаме природните ресурси и всичко необходимо е на лице. А как можем така да подобрим качеството, липсата на кадри, как можем да привлечем и повече хора да ангажираме в туризма, повече млади хора? Значи, по-скоро това ще последва, ако има повече информация за хубавите неща, които съществуват тук. Значи, според мен е доста въпрос на реклама, на пиар, на информация, информираност, нали, на по-широката общност, по-глобалната общност, да знаят какво се предлага в момента в България. Значи трябва да се говори за това, трябва да бъде сложено в правилните медии, нали? И този брандинг, който нали, правим тук и се опитваме да правим, той трябва да бъде постоянен и един постоянен процес, който да продължава, да се развива и да се изпраща едно и също съобщение, нали, по всичките тези различни медии, че България има толкова много неща, не е само море, не е само планина, нали, има и други видове туризъм, които могат да се практикуват. И след това вече тези кадри, те сами ще искат да идват тук да работят, защото дестинацията ще добие съвсем друг имидж и ще бъде развита много повече. Нали, мисля, че този потенциал все още съществува и може да бъде изпълнен за много години напред. Кога ще почнат да идват повече американци в България? Те вече са тук, американците, просто ние може би не го знаем. Имам доста американци, които са тук по всякакъв вид причини, нали? Не специално с туризъм, но тези, които са тук по работа или професионално по някаква или друга причина, те така или иначе ще задвижат колелото, нали, от дума на дума, от човек на човек и става тази популярност и тази продължителност на наплив на такъв вид туристи, които са, нали, от по-далечни дестинации. Да, защото ви питам, Хърватия стана страшно популярна за американците след Game of Thrones. Много филми се снимат в България, но ние не можем да се рекламираме на американския пазар. Видяхме, за американците се получи страхотен бум в Хърватия. Можем ли да го направим и ние? Абсолютно можем. Аз наистина вярвам в това. И пак казвам, нали, когато имаш един добър продукт, какъвто ние имаме, с всичко, което притежавам тук като ресурси и като изпълнение, защото имаме бизнеси, които развиват много, много добър туризъм.
Следващия етап е това нещо да бъде популяризирано и много редовно, нали, да се изпраща тази положителна информация навън, хората да знаят, нали, да знаят кои сме, да знаят къде сме и след това идва интересът. Нали, и съответно репутацията и имиджа и така, нали, както с Хърватия, вие дадохте този пример. И вече светът е много по-отворен за локации като нашата, нали, на Балканите. Вече живеем в много по-глобален свят и това е много по-лесно. И също с социалните медии, нали, хората намират информация много по-лесно, много по-достъпна е. Просто е въпрос на да става това нещо редовно и синхронизирано и непрекъснато да става. Нали? Не да чакаме те да ни намерят нас, ние да ги намерим и те да знаят за нас.